Здравейте хора, днес отивам на плаж. Искам само да ви покажа как изглеждам. Това е роклята ми. Това е плажната чанта. Плажната чанта е от Лили. Роклята е от Сеям, от Виена. Да, а фотоапарата ми е подарък. Да. Сега излизам малко ще прежуля. Това са ми сандалите, тенчентен. За първи път снимам с фотоапарата. Там се качеството да е дупло. Точно. Ще си изтрия стария канал. Това е последно първият клип от новият ми канал, т.е. този. Да. Извинете малко пред фотото, че е трудно да се обувам с една ръка. Ето, сега пълният ми вид. Сандалите. Хайчем, роклята. Сега, шантата. И Лили. И вече излизам. Басейнът. Так ми излязах от хотела. Не знам дали казах. Оставям там фотоапарата тук, за да мога да се облека малко. Така малко ще го приложа ето така. Да се гледа гледката на басейна. Не кой знае каква гледка. Все пак е гледка. Те не ще трябва да се гледа в клип. Пак е клип. Хайде, разпочах се. Тихо! Да. Собственика на хотела. Ме пита. Извинете хора, просто малко трудно се изправям днеска, защото не е ден на късмета. Ако искате да снимам какво има в моята чанта за плаж, тази, от която в момента, която, хайде малко, сериозно образя. Ето го басейна. Трябва да му махна диван. Да стоиш така. Да нападне. Готова съм. Сега ще махна покривалото. Резервирана съм в този хотел, докато нашите не се върнат. И само към гъста. Ще оставя малко апарата.
готово. Трябва да си вмъкна с тази кофа. Така водата не е топла. Но все това. Малко. Да, мисля, че трябва да приключвам влога. Да, ако клипът ви е харесал, дайте thumbs up. Се абонирайте за моят канал. Бай!